Mavangarel, Odom si slavno, taj pobedive, pire pravo. Mavangarel, Odom si slavno, taj pobedive. Ajde, samo nekada. Ingama deva, tereće svoste, Ingama deva, paša tu te, Ingama deva, tereće svoste, Ingama deva, paša blute, barel kave, mere chave, evernoen, bare bures kave, mere chave, evernoen. Llama. Ingama deva, tereće svoste, Ingama deva, paša tu te, Ingama deva, tereće svoste, Ingama deva, paša tu te, nekava te ispitina, tomare Boga te proverida, nekava te ispitina, tomare Boga te proverida, Ingama deva, tereće svoste, Ingama deva, paša tu te, Ingama deva, tereće svoste, Ingama deva, paša tu te. Моли се, брат Миники. Боже, ние ти благодарим. Благодарим ти за благоприятното време, Господи. Благодарим ти, че отново имаме това време, имаме тази привилегия да бъдем събрани. Боже, ние те благодарим, Боже, че можем да бъдем събрани, че можем да споделяме радостта си в Теб, Боже. Защото, Господи, както пеем тази песен, всички ние искаме един ден да бъдем в Твоята радост, да бъдем там, където Ти си ни подготвил място. И ние те молим тази вечер да ни даваш единство, да ни даваш любов, винаги и всякога да ни даваш мъдрост, как да вършим Твоята воля, защото далече от Теб за нас няма живот. Боже, моля Те в името на Исус Христос тази вечер. Молим Те за всички нас, молим Те за всички наши брати и сестри, които са в нужди и които тази нужда чухме, Боже, за това момиче, Боже, което има кисти, Господи. Ние Те молим в името на Исус Христос да помогнеш. Молим Те, защото Твоето Слово казва, че каквото поискаме от Отца в името на Сина, то ще не бъде. И ние Те молим тази вечер за изцелението на това момиче, което Те е приела като личен Спасител. Аз Те моля да й дадеш свидетелство в устата. Моля Те да се прославиш и в този дом. Благодарим Те, молим Те за всички останали нужди, които в този час, Боже, докато ние сме тук и се радваме, някои са тъжни, някои имат нужда, някои имат проблем, някои са потиснени. И Твоето Слово казва, че ние трябва да се молим един за друг, за да оздравеем